Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, уважаеми български граждани, уважаеми вносители, аз ще подкрепя вашия законопроект, защото той преследва легитимни цели, а целите са в 2-3 основни насоки. Първо, рекламата на хазарт. В изслушването на Соня Момчилова аз казах, че хазарт е унищожил през последните години повече човешки съдби, отколкото наркотиците и алкохола. Аз това съм го наблюдавал от първо лице. Второ, зависимостта на медиите. Огромна медийна зависимост от хазартните оператори, която не позволява на политиците, Продължаваме промяната, ГЕРБ, ДПС, да гласуват по друг начин, освен против. Трето, огромна зависимост на българския спорт, която има как да бъде преодоляна само единствено чрез намеса на държавата. Четвърто, не очаквайте въобще да влезе за второ четене този закон. Аз се запознах много детайлно с него. Той, между другото, не може и да бъде поправен между първо и второ четене, защото съдържа изключително много неясноти. По-скоро в един друг парламент ние трябва заедно да помислим как да напишем нов закон за хазарта. Пълна забрана за рекламата, колеги, като в Италия трябва да бъде въведена и поетапно да се върви към много сериозна нормативна промяна, която доведе до изключително сериозно облагане на хазартните оператори. Престъплението, което направи Асен Василев из глобката, 20% върху GGR, т.е. 20% върху разходите, разликата от приходите и изплатените печалби, от залозите и изплатените печалби, замениха 15% от залозите. Загубата е 200-300 милиона на първо четене, без да сме разсъждавали, без да имаме една година минал период, за да получим справката от НАП. Подкрепям увеличаването на отговорността за социално отговорно поведение. Какъв е размера, трябва да уточним с НАП след анализ на финансовите постъпления. Колеги, така алангро, както се казва, не можем да правим процентно разпределението. Трябва да се помисли по член 14 повече, защото хаосът, който въведе Асен Василев, е огромен от 1 януари със закона за бюджета. Двукомпонентната такса трябва да бъде отменена и трябва да се наложи много по-сериозно налагане на данъци върху хазарта. Относно спорт, чета, че в момента 10-та члена от закона за хазарта искате да го преструктурирате и да се финансират федерации, клубове, олимпийска подготовка, спорт за високи постижения. Подкрепям го, защото по член 10А младежките организации, които участват в политиките в Министерството на спорта, генерират корупция. Аз съм го видял от първо лице. Единственото нещо е, че няма такава през 22-а година, която да е спечелила за дезинформацията и някаква борба с дезинформацията, защото прочетох, че такава в мотивите сте написали. Няма такава. Въпросът е много страшен, колеги. Ние трябва да спрем рекламата за хазарта изцяло. Ние трябва да увеличим данъците на тези хора, но не може да го направим, защото нямаме мнозинство. А мнозинството в тази зала е абсолютно зависимо от хазарта. Абсолютно зависимо, и аз ви показах Лена Бориславова как спря закона на промяната за рекламата на хазарта, защото ги е страх, че няма да получават медийно отразяване или ако получават такова, то ще е отрицателно в следващ парламент. Още по-страшно е разказа на хазартния бос Васил Божков. Ми той казва, че е носил пари на ГЕРБ именно от хазарт. И ние очакваме от ГЕРБ, от техния дългогодишен министър Кралев, да вземе отношение по този въпрос ли? Нещо казахте за Весела Лечева. Ми че тя управляваше Министерство на спорта в конфликт на интереси. Ние другата седмица правим пресконференция с 4 сигнала за корупция. Един е свързан с хазарт. Българският спортен тотализатор е дал 9 милиона за реклама на хазартен посредник. Един оператор хазартен дава на друг оператор. Почти същото е. Така че темата е много сериозна. Аз очаквам вносителите по-скоро да подготвим нов закон за хазарта, отколкото да правим промени между първо и второ четене, защото този закон съдържа изрази, разбиране, методология, която не е професионална. По-скоро трябва да се изработи се за няколко месеца по-добър закон. Не знам кой го е правил. Моля вносителя, който основно го е писал, да дойде да обясня. Аз имам и въпроси после към него, свързани детайлно по закона, член по член. Защото ако ние сега го поставяме само популистично тази тема, изглежда така. Нормално е. Никой няма да иска да я гласува, но ние трябва тази тема да я поставим сериозно и тя да се гласува в парламент. България в момента процъфтява хазарта, бързите кредити, болниците и аптеките.
Това е изключително срамно, колеги. Ще подкрепя законопроекта на първо четене с надеждата той да не остане в кофата, както много други законопроекти през годините. И с надеждата да България най-накрая да развива един хазартен оператор и той да се казва Български спортен тотализатор. Благодаря ви.